Най-после те намерих. Много се задълба в проблема. Толкова ли е важен този наем? Казах каквото мисля. Няма да повтарям отново. По-добре си върви. Никъде няма да ходя. Защо винаги говорим за проблемите на семействата си? Защо? Защо не говорим за нас? Трябва да попиташ себе си. Не можем ли поне веднъж да мислим за себе си? Тази война ми омръзна, Демир. Искам да бъда щастлива. Да не си посмяла да ме обвиняваш. В никакъв случай. Какво ли не направих, за да съм до теб? А ти? Непрекъснато ме спираше. Винаги намираше начин. Гордост, нали? Единствената пречка между нас е гордостта. Гордостта ли? Едва вчера вечеряхме заедно. Какво искаше да ми кажеш, Демир? Какво щеше да ми кажеш, ако Мелек не беше дошла? Много е трудно, нали? Когато говориш за гордост, поглеждай към себе си. Какво искаше да ми кажеш, Демир? А според теб? Обичам те. Тук ли те бях ударил? Сега мина ли? Мина. Това спокойствие, тази тишина. Не можем ли да останем тук завинаги? Можем. Ще останем тук. Няма да мърдаме. Така ще ни намерят. Прегърнати. Аси... Никога не съм обичал така. Ти... Аз... Земята, небето, морето. Всичко се преплете. Замаян съм. Сякаш сънувам. Не ме събуждай. Отдавна чаках да ми кажеш това. Първият ден, в който дойдох, ти излезе на пътя ми. Още тогава разбрах. Какво? Че ще се влюбя в теб. Че дори да упорствам и да се възпирам, няма да мога да избягам от теб.